Kagdasakranim e Dinutpuslegnite presninarove. Come conservare la melagrana una degli, delle ultime della stagione? Naturalmente, per poter utilizzare i chicchi freschi di melagrana, io procedo così: apro la melagrana, e tolgo i chicchi e li conservo in un contenitore di vetro che metterò poi in freezer. Ще отворя нара, както виждате, на две, след това още на две и ще извадя а, вътрешността му, съхранявайки я в една стъклена чаша, която ще затворя и отиват в фризера. По този начин ще могат да си хапна пресен нар дори и през лятото на салата. А важното е да извадите няколко минути преди консумацията нарат от фризера. Оставяте го на стайна температура за около 3 минути и го ползвате както ви допадне. Аз лично през лятото го консумирам с зелена салата. Оптима идея, пер консерваре и кикидимела грана им фризер е потеротилизар лянки и нестате. И ето нашите зранца от нар, готови за да отидат в фризера. I nostri chicchi di melagrana sono pronti, vanno in freezer così coperti in questo contenitore di vetro e potete utilizzarli sul momento, quando vi serviranno per condire un'insalata, fare decorazione di una torta oppure metterli semplicemente nel yogurt a colazione. Potosi innacchi li potete fare... da chi sposate, quando riuscite? Като добавка вътре в салатата, да ги добавите към бяло кисело мляко за закуска или да ги използвате за декорация на една торта. Чудесен начин за захраняване на нар, и по този начин можем да го използваме и през лятото, когато нямаме пресен нар.